На Черноморието на 28 декември ще е предимно облачно, на места ще превали дъжд и сняг. Ще духа умерен до силен северен вятър. Максималните температури ще са между 3 и 6 градуса. Температурата на морската вода е 6 градуса. Вълнението на морето ще е 2-3 бала. Вечерта ще се усилва. В четвъртък ни очаква студено време във Варна. Температурите ще са в интервала от минус 1 до 2 градуса. Ще вали дъжд, който на места ще премине в сняг.